Виждате ли този символ на Видин? Мавзолеят на Антим I. Това е много свято място и за нас, възпитаниците на Природо-математическата гимназия. Защото този виден българин е не само първият български екзарх, но и патронът на нашето училище. Под неговия зорък поглед ние се учим, творим и изграждаме като личности. Аз съм Никол Борисова от 10 В клас и ще ви представя моето училище. В Природо-математическа гимназия екзарх Антим I има паралелки в 4 различни профила. И макар водещите предмети да са различни – математика, информационни технологии, биология и география, обединява ни едно – възможността да се развиваме в тази област, която ни влече най-много, независимо от профила. Избрах да уча тук без никакво колебание, тъй като бях сигурна, че този профил ще ми даде възможност да развия своите способности. Класирана съм за участие в национална олимпиада и съм взимала участие в други национални състезания с приличен успех. Постъпих да уча в Природо-математическата гимназия, за да получа най-добрата подготовка за изпитите след 7 клас. Уверена съм, нашите резултати ще ни дадат възможност да се класираме в най-елитните и профилирани гимназии във Видин и в страната. Тази година аз и моите съученици Петър и Деян се класирахме за националния кръг по математика, което е голям успех за града ни, за училището и лично за нас, както и продължение на традициите, поставени от нашия именит бивш ученик Кристиян Митов, участник в национални, международни и балкански състезания по математика. Доказателство за изключителния интерес на учениците от тази гимназия към българският език и литературата е масовото ни участие в националното състезание, организирано от Сдружението на учителите филолози и любословие и Министерство на образованието и науката. Тази година 59 участници от 5 до 12 клас взехме участие в първия кръг, като 39 от тях се класирахме за втория национален кръг. Гордеем се с изключителните си постижения. Едно първо място за 11 клас на Гергана Ивова, четвърто място, както и 5 места. Петите места заеха Вяра Паскова, Ива Дилянова, както и самата аз. Това ни дава увереност, че ще се справим чудесно на предстоящите малки и големи матури. Избрах да уча тук, защото смятам, че училището дава отлично подготвяне по всички предмети, както и възможност за развиване в много и различни посоки. Миналата и по-миналата година бях участник в едно национално състезание по природни науки и математика, където представях не само училището, а и града. Смятам, че всеки един, който иска да взима участие в такива състезания или да се развива, би трябвало да избере екзарх Антим I. Тази година се класирахме на националния кръг на Олимпиадата по химия и опазване на околната среда и сме изключително щастливи, тъй като нашето училище за пореден път доказа, че има способни ученици, които са знаещи и можещи. Химията е трудна наука. Това показа и броят на тази годишните участници, който в сравнение с миналата година беше почти наполовина. Но благодарение на професионализма на нашите преподаватели и нашия собствен труд, ние успяхме да достигнем до национално ниво. Радвам се, че уча в това училище, което ще ми помогне да осъществя мечтата си да стана лекар. Участвам за четвърта поредна година в състезанието ИТА знае го. А тази година бях обнадежден и исках да представя, което можех. Радвам се, че успях да се класирам втори, под ръководството на госпожа Малинка Митова. Радвам се, че съм ученик в училище ПМГ екзарх Антим I и допринасям за авторитета на училището. Заложих на информационните технологии и освоих нови техники на компютърното рисуване и текстообработката. И ето, забелязаха ме не само в училището, а и на националното състезание. Ние предлагаме на гражданите на Видин, на нашия регион, да заповядат в едно много интересно направление. Географията отваря нови хоризонти по пътя към кандидатстване с икономика, по пътя към реализация с туризъм, което е бъдещето
на Видинския регион и ако можем да запазим тези млади хора да се върнат отново при нас, ще се радваме да ги видим отново тук. Няма училище във Видин, където и стените говорят за миналото. За нашия град, сякаш покрит с бронзовия отблясък на величавата си история. С лъчите от славата на светлите личности, с тихите вълни на Дунав, с полумрака на винаги малко загадъчната баба Вида. Паметта винаги ни връща към героичното минало и ни дава вярата, че сме достойни потомци на предците си. Уважаваме и се прекланяме пред миналото. Уважаваме и трудното си настояще, но твърдо вървим напред със знание, убеденост и вяра. Честванията на символни дати, национални празници или дни, свързани с значими личности, присъстват неотлъчно в нашия живот. Чрез тях изразяваме почит и преклонение, съпричастност и готовност да продължим неосъщественото. Това е гражданска позиция, която ежедневно градим и налагаме. В гимназията установените традиции се обогатяват при новите обстоятелства. Това създава духа и атмосферата в нашия училищен дом. Нищо и никой не е забравен. Вече 4-та година уча в гимназията. В моя избор ми помогнаха близки, които прецениха, че природо-математическа гимназия е най-доброто училище. Сега съм на мнение, че това е правилният път за моето усъвършенстване. Избрах да уча в това училище, защото тук наред с математиката отделям голямо време да изучавам хуманитарните науки. В часовете по литература, етика и философия опознаваме християнските ценности като общочовешки ценности и основен елемент на хуманитарната наука. Това ме мотивира да участвам в конкурса Бог е любов, където постигнах второ място на областен кръг. Взех първото място и много се радвам, че участвах в конкурса Бог е любов и дадох принос за своето училище. Уча в тази гимназия, защото тя ми позволява да се развивам във всяка насока, която за мен е интересна. Това училище е завършил моят брат, който сам ме посъветва да продължа и аз тук своето образование. Един неразделен клас с радостни песни и шеги, дългогласие шегата след петия час. Къде останахте чудни вечери, светла желания неизречени? Къде сте мигове пожелавани с откровения незабравени? Цял живот, цял живот, цял С гордост мога да заявя, че тази година се класирах за националния кръг на Олимпиадата по български език и литература. В 9 и 10 клас участвах в националния кръг на Олимпиадата по философия и се представих успешно. 2 поредни години завоювах второ място на областния кръг на конкурса Бог е любов. Имам отлични постижения и в областта на руски език. Всичко това дължа на своето училище Природо-математическа гимназия Екзархантин I, което отново бих избрала, ако се върна назад във времето. Сега завършвам, но уча тук от 6-ти клас. От тогава заемам призовите места на всички областни състезания по математика. Също така взех сертификат на Кембридж, който ми дава правото да уча навсякъде по света. Аз кандидатствах на 4 места в Англия, приет съм навсякъде и ще бъда студент в Coventry University, като ще изучавам автомобилно инженерство. Всичко това го дължа на тази гимназия, за което ви благодаря.
Занимавам се с спорт от 7 години. Тренирам самбо, джудо и борба в спортен клуб Борба самбо джудо Видин. Многократна републиканска шампионка съм. Медалистка от европейски и световни първенства. 3-кратна европейска шампионка по самбо и 3-кратна световна шампионка също по самбо. Това е волейболният отбор на гимназията. Едно от нещата, които ме накара да вляза в тази гимназия е, че спорта е на почит и много се уважават спортистите, като се отпускат финанси за ученически състезания и турнири. Убедена съм, че ще продължаваме да имаме успехи във всички спортове и занапред ще продължаваме да се развиваме като едно от най-елитните училища в град Видин. Реших да кандидатствам в това училище, защото имаше страхотна репутация за преподаването. И след като ме приеха, бях много изненадан от страхотното преподаване и не само това, но и от възможностите, които можех да осъществя моите интереси и хобита. Реших да се присъединя към отбора по млад огнеборец в нашето училище. Но нали не си представяте, че ние тук само учим, че математиците сме сухари и зубрачи? Ако мислите така, вие определено грешите. Математика и забавление съчетават се страхотно. Тук, извън класните форми, работата по проекти и пътуванията са на почит. В нашето училище, успоредно с учение, ние участваме в 36 клуба по проект Успех. Вече 10 поредни години учениците от ПМГ участват в националния поход по стъпките на Левски. По проект Коменски посетихме много държави – Чехия, Германия, Холандия, Турция. Запознахме се с наши връстници и се уверихме, че по нищо не им отстъпваме. Наскоро бяхме в Страсбург, където посетихме Европейския парламент. Приятелството ни с нашите връстници от гимназията в Зайчар получи нови измерения с работата по проект Unity. По този проект бяха обзаведени компютърни кабинети, бяха сформирани 6 изследователски клуба, а пък как се забавлявахме... Предизвикателство и удовлетвореност е за мен да си част от голямото семейство, наречено Природо-математическа гимназия Екзархантин I. Предизвикателството се диктува от големите изисквания на най-талантливите деца на Видин и областта, които учат в това училище. Удовлетвореността идва от това, че тези талантливи деца успяват години наред да представят град Видин и областта на най-високите места в страната. Доказателство е тази година. От 21 ученици, класирани и допуснати до националните олимпиади, 11 ученици са наши възпитаници, а останалите 10 се разпределят между 4 училища. Удовлетвореността идва и от това, че всеки наш възпитаник, завършил училището, осъзнава, че получава една блестяща подготовка, отлична диплома, която му гарантира най-престижните университети в България и в света, а след това реализация и работа в най-високо платените сектори. Ако трябва да сборувам един мой ден, тази удовлетвореност не би била пълна без да отчета изключителната помощ, която я имам в лицето на бивши наши възпитаници, успели да достигнат върховете в своята реализация, в своята област и най-вече изключителната помощ на председателя на училищното настоятелство,
госпожа Лилица Нова и на председателя на Съюза на математиците в България, секция Видин, госпожа Камелия Иванова. За мен е чест и предизвикателство да бъда председател на училищно настоятелство Екзарх Антим I, град Видин. Това е едно емблематично училище за града и е символ на този старинен град. Ние подпомагаме всички изяви на гимназията, като турнири, състезания, олимпиади и други. Подпомагаме и социално слабите деца, които имат добър успех. Наскоро осъществихме контакт с изпълнителния директор на САП Лабс България Радослав Николов, който е наш възпитаник. С него обсъждаме или ще обсъдим възможности за сътрудничество и партньорство между частния бизнес и образованието. Ние мечтаем нашите деца да влязат в големите софтуерни компании. Ние осъществихме контакт и с Николай Гергов, вице-президент на една от най-мощните и голями банки в Ню Йорк. Защото ние искаме най-доброто бъдеще за нашите деца. Подготвяме се за работа по проект, който е общо дело на Министерството на образованието, на Института по математика и информатика КАМБАН и на Съюза на математиците в България. Този проект предвижда подготовка на талантливи деца за национални състезания и олимпиади и ако успеем с проекта, надяваме се това да стане, защото имаме сериозни основания. Това са резултатите от последните години. Имаме отбор, който 4 години присъства в призовите места в страната. По този проект се надяваме нашата гимназия да стане и център за обучение на талантливи деца за състезание и олимпиади на ниво регион за областите Видин, Враца и Монтана, като това ще даде възможност освен за обхващане и работа с такива деца, така и за провеждане на самите национални състезания в Видин. Здравейте, аз казвам Николай Гергов и ще кажа набързо 2 думи за математическата гимназия. Много се гордея с това, че съм завършил математическата гимназия през 1999 година. В момента живея в Ню Йорк от 13 години и съм заместник директор на местна банка, която се казва Metropolitan Commercial Bank. И това всичко съм постигнал благодарение на природно-математическата гимназия. Така че ако искате да решите да учите в природно-математическата гимназия, аз ви го препоръчвам с най-високи препоръки, защото подготовката е най-добрата в България и ще ви помогне да постигнете много високи нива и ще ви даде една много висока преднина през всички останали в България и в чужбина. Благодаря ви много за вниманието и ви пожелавам успех във всички начинания и математическата гимназия е най-доброто училище. Много съм горд, че съм един, как да се изразя най-точно, невъзпитаник на математическа гимназия град Видин и нещата, които съм получил от това училище, мисля, че всеки млад човек би трябвало да ги получава. Доста сме учили и наистина, когато сме учили здраво и когато сме копонясвали здраво. И това са може би едни от най-хубавите години, така че всички, които влизате първо в МГ, искам да го осъзнаете, защото това по принцип така в живота на човек, той много по-късно осъзнава нещата, които наистина са му били хубави. Така че докато сте на 7-ми подготвителен клас и влизате в математическа гимназия, се пригответе за едни от най-хубавите години във вашия живот. Както вече видяхте, всеки един от нас има своите мечти, цели и планове за в бъдеще. По-големи или по-малки. Някои от нас все още не са решили какви искат да бъдат. Но ние всички сме сигурни в едно. Че взехме своето първо правилно решение. Избрахме да учим в природо-математическа гимназия Екзарх Антим I, Видин.